Здравейте хора! Снимам своите ноемврийски празни опаковки, тъй като месеца приключи. Аз не съм събрала много неща. Факт е, че са доста оскъдно количество, но предполагам, че никой от нас не обича да събира боклуци дълго време наред, за това да се залавяме. Паста за зъби от Blendamed. Марката ми е любима. Лично от тази серия, тази с седмичката, която се води и вода за уста, според мен е най-добрата на Blendamed специално. Много я харесваме всички. Страшно освежаваща. Много приятен вкус. Държи свежест в устата доста дълго време. Не просто да се измиеш, да излезеш и да усещаш свежа устната си кухина. Усеща се така доста дълго време. Може би половин, 1-2 часа. Ако не се храниш и пиеш естествено. Купуваме си я за втори или за трети път и ще продължаваме. Дегремьор от Nivea, който е за чувствителна очна зона и уж премахва и водоустойчив грим доста успешно. Много го харесвам, както и предния, който е двуфазен, отново в същия размер на Nivea. И двата са много добри. Който и да си вземете, мисля, че ще свърши достатъчно добра работа. Аз нямам оплаквания от този продукт и бих си го закупувала отново. Същото важи и за другия, който съм изразходила. Той е на Гарниер с екстракт от бял грозде и е с нормална до комбинирана кожа. Отново съм ползвала другия му събратим, който е двуфазен и отново също от двата съм еднакво доволна, както и съпоставено с този на Nivea. Така че нямам много по-различно мнение, дали положително, дали отрицателно. Мнението ми като цяло е добро и за четирите. Двата на Гарниер и двата на Nivea, които съм опитвала. Така че няма да сбъркате, ако пробвате. Мокри кърпи, съвсем обикновени. Нищо особено. Хареса ми как ухаят. Един продукт, който не за първи път си вземаме. Сапунът с мед на Palmolive. Уникално. Приятно ухае. Много млечно, много кремообразно и да, харесвам тези. Като цяло много харесвам нещата на Palmolive. Говорейки за марката, ето и изразходваният скраб, който е с горски плодове и по-точно драконов плод. Мисля, че ваниля и малина. Ухае страхотно. Има такива много ситни частички вътре. Не са много едри и не знам доколко може да се говори за някаква ексфолиация, но аромата е много ободряващ. Все едно си се къпеш с някакъв много вкусен компот. Много ми харесва. Но си го използвам като стандартен душ гел. Не съм го взела с целта да си правя пилинг на кожата по някакъв начин. Имам две минита на шампуани. Едното е на Балея с праскова и кокос или нектарина. Да, праскова беше. Той е за, ако си спомням добре, мисля, че беше или за суха коса, или за нормална. Не ми хареса особено, освен аромата. Сякаш не ми измиваше достатъчно добре косата. Или поне имам чувството, че доста скоро след измиване започва да се омазнява. Може би, защото не беше за мой тип коса, не свърши работата, която трябваше да свърши. На Nivea Repair and Targeted Care хареса ми. Аз съм имала преди от тези на Nivea, които са в прозрачно синя опаковка и не съм доволна. Този обаче в плътната и матова опаковка, които са на Nivea повечето, ми се струва, че вършат добра работа. Този беше окей. Нищо особено, че да си го взема в пълен размер, но все пак. Една половинка от маската на Балея за проблемна кожа с каква глина беше? Морски водорасли или нещо такова. В миналото видео с празни опаковки видяхте другата половина. Споделих, че ми харесва. Има едни такива ситнички частици, които като засъхнат върху лицето преди да измиете маската и са точно като едни такива ексфолиращи зранца.
Приятна беше. Аромата е малко особен, но това на мен не ми пречеше. Маската беше окей. Съвсем набързо едни пакети за дискове за дегримиране. Тези са на Катрин зелените. Сините съм ги имала и зелените ми харесват. Не са пришити отстрани, но са захванати по някакъв начин доста добре, че да не се разпарчетосват. Това за мен е доста важно. Плюсовете са, че са добри като цени, много наброй и 100% памук. Закупувам си ги от Kaufland. Тези на Deep Fresh са, мисля, че от Била закупувани. Отново, колко са? 100 на брой. Също 100% памук. Харесват ми. Нищо кой знае какво. И мисля, че е време да отидем към аромати. Тук има един дезодорант на Citro. Golden Touch. Да ви кажа, не е мой тип аромат. Малко така ми идва тежичък. Тежко сладникъв. Нещо не се спогодихме. Ароматизира добре, но аромата съсипва всичко просто. Може би на някой друг, който хареса малко по-интензивни миризми, ще му хареса. Едно мини на Романс. Тези са в Elitis. Продават ги до касите. Това беше номер 14. На кой беше реплика? На Givenchy Very Irresistible, мисля, че беше. Приятен аромат. Нещо средно между цветно-плодов. Не е лош. Не ме впечатли особено. Но пък са много удобни за дамската чанта и си купувам от време на време. Така се е отцапало. Едно като мостричка от Enzo беше ми сложена като подарък в една от поръчките. Това е Escada Incredible Me. Аромата е хубав. Доста сладичък. Харесват ми нотките в началото, като намажа върху китката, но повече ми харесва, когато започне да се установява върху кожата след половин час. Направо страхотно. Едно такова меко, кадифено, много приятен аромат. Може би за в бъдеще бих си взела някаква различна разновидност в грамаж. Най-накрая свърших Sexy Me Number One на... Как беше? Жан Арте. Честно казвам, този аромат започна да ми омръзва много бързо. Едва стигна половината и вече исках да го изхвърля. Просто доста интензивен ми идваше на моменти. Тази шоколадова нотка вътре, която я има, просто започна страшно много да ми дразни обонянието. Доста силно, не знам. Хареса ми в началото, с времето почнах да не го понасям. Не мога да си го обясня. Може би със смяната на сезоните, или аз не знам. Но... писна ми просто. Това е причината. И другият последен аромат е на Beyoncé Rise. Имам го от над година и тъй като беше първата ми ароматна покупка, свързана с известна личност, доста дълго време го пазих, но най-накрая трябваше да свърши. Много ми харесва опаковката, доста е грациозна и ще си я да пазя. Ароматът е доста зрял, честно казано е от този тип аромати, които са за малко по-пораснали дами, на около 30 годишна възраст може би. Уха е на цветя и нещо медно. Определено ми харесва, но не винаги имам настроение за него. Трайността за жалост е плачевна и предсказуемо, съдейки по цената, която често е доста ниска в Enzo, пък и в други сайтове. И остана декоративна козметика. Едно лакче от Essence, което за жалост няма номер. Или поне не виждам. На изкуствена светлина снимам, съжалявам, за което няма да може да видите в пълния му блясък истинския му цвят. Той е в един много хубав люляков нюанс и много ми харесва, но за жалост се сгъсти и остана малко на дъното. Знам, че изглежда пълен, но е доста стар вече, на над 2 години и време да си ходи. И 2 червила, които също са с изтекал срок на годност и в окаяно състояние.
Търкалят се в несесерами от доста време насам. Номер 11 на Импала, едно червило в червен цвят, който за жалост моя не е типично червен цвят. Има едни такива бляскави частички, които аз не понасям и на устните не стои червено, а стои едно такова примесено с розово и беше време да си ходи така или иначе. Закупих си на Golden Rose едно доста ярко и красиво червено, така че това си отива и честно казвам не ми харесва, че беше сътенено. И на Oriflame 1 от серията Цветна капка, също доста старо. Ако фокусира, най-тъмният нюанс Brown Fusion имам. Той е доста старо и вижте какво кафяво. Супер ненаситен цвят. Доста мазен и непокривен. Това не ми харесва. Лепни. Тъмните черва по принцип са на мнение, че трябва да са доста наситени, иначе стои много грозно и незавършено, сякаш върху устните. И не ми допада, на всичкото отгоре цената му е малко завишена и не би го препоръчала. Ами, това са моите празни опаковки. Благодаря за гледането и надявам се, че ще се видим с нова порция празни опаковки другия месец. До скоро!